Принципът на прозрачност е изключително важен за банковата система и водещ принцип за банковият надзор, предвид това, че той донася пазарна дисциплина от една страна и от друга страна наличието на прозрачност изгражда доверие в банковата система като цяло. Липсата на прозрачност от друга страна би довела до пазарни спекулации и рационални страхове и разпространение на необосновани слухове, което би имало силно негативен ефект върху системата. Това е причината Българска народна банка повече от 20 години да публикува данни за банковата система като цяло и за отделните банки, като допълнение към стандартните лихвени и монетарни статистики, които банката публикува. Ние сме на мнение като банков надзор, че изключително важно прозрачността да е на лице, защото това дава възможност публиката да се запознае от една страна с състоянието на банковата система, от друга страна да получи надзорните очаквания и оценка на риска, която са присъщи за системата във всеки един момент.